Е, сега стана пастърмата. Окей, добре, в София съм, така. Товарен пазар търсим. От София. Италия, Хърватия... А, не, what? Това къде е? Та гледайте сега какво се получи. Имаме Близкия изток. И имаме ето тези пътища тука, които не са свързани с нищо. Защото нямам Русмап. Имам само ето тук отделни части на Русия. What? Що не мога да върта вулана? Що ме удря така? А сега си въртя вулана без проблем. Ааа! Като ми е... Вулана ми е заключен! Имитира, че вулана ми е заключен! Сканията е единствения вак, който бих карал. Е да, защото е единствения вак, който заслужава да бъде нафтен. Към Хърватия ще караме, шеф. Към Хърватия ще караме. А така, 20 евра, ка. Топ. Навивай! Ръгай петото колело. И сега започваме... Дългият път към... Загреб ли караме? Или някъде другаде в Хърватия? Ехе, това е много тежко. Това веднага мога да ви кажа, че е много тежко. Е, ти се баваш! Човек, не се бяха пуснали бариерите още. Топ мангасари. Имах достатъчно време да мина. Що така бавно влизате от тъкра, майко? Е! Хубава работа. Къде ми е кантара? Калотина е готино направена обаче. Е, старши? Е, бах ти скапания глич. Мале, колко мраза такива гличове, бе. Е... Оф, човек, колко мраза тая игра по някога. Няма никой пред него, спира внезапно. Чакай, няма как да го заобиколя това нещо, много се извинявам. Ще трябва да мина от тук, старши. Разбирам, че има хеликоптери и така нататък, но... Това са, аз дойдох да лекарство да го носа. Леле, това ако трябва да го връщам назад, никакъв шанс. Ще трябва да... Надявам се магистралата да е достатъчно широка да мине ремаркето. Ей, тук се умотах като пиле в кълчишка. Май нема минаване чат. Това е по-широко от магистралата. Мале, как го направих това? Майстора си, майстор. Да, бе, да. Ремаркето е по-широко от магистралата, потвърдено.
Няма как, ще трябва да го върна. Леле. Запомнете го. Резедавата цистерна. Той е мъртвец. Скапано хюмне къде забива. Сигурно всеки път, като показвам среден пръст на некои тирачия, го е яд, че не мога да ме пане. Бах ти, опашката има. Нищо, аз съм тарикат, не се реда на опашки. Майка ви да е. Абе, какво става така, като са отбили тировете, ако някой тир се предреди пред всички? В смисъл, спукват го от бой ли? Да, по бой бащата преби един. Верно! Шот се предрежда. Махленски бой, ако шофера не си поплюва, да. Тоест, не е колегиално да се предредиш пред всички, така ли? Пукали се гуми, камъни. Хвърлят камъни. Леле. Ама случва се! Случва се някой се предреди, така ли? Мале. Довиждане. Чага, отиди в другата лента. Сега не знам на къде съм. А добре, няма ли някаква колегиалност, ако някой супер много закъснява с курса и така нататък да се предреди? Не, защото всички закъсняват с курса, нали? Може ако избързо развали мастока, тогава задължа го пускат, окей. Значи все пак има някаква колегиалност. А то докато си на опашка на границата, тахографа продължава ли да работи? Ви се оброили ти се като време, в което караш. Ей, това е много гадно. Айде, Хърватия. Братленце, без предимство си, ако обичаш. Е, сега стана пастърмата. Ма май не щупих товара. Ей, товара е преебан. То много газ даваше вагаджията. Нямаше как да стане работа. Какво караш? Некъв багер. Ма реших да изпреварам тук на 50 км от края, човек. Много бавно караш то. Аз ще си го изпреварам. Ще фана дългия път, но ще го изпревара по дългия път. Оп. Оп! Изпреварих го по дългия път. Ай, още 29 км. Шибнахме го, чат. Много лош курс беше това. Удари ме. Не ме удари, смили се над мен. Защо аз много чебръсто влязах. Малко ударих трактора, много ще ме благодаря за разбирането. Леле, 2% демидж. Минус 116 точки. Нищо. Пак изкарахме добри пари. Хамбург ни обслужва интересите, чат. Той иска да ме прекара през Унгария, Словакия, Чехия. 1195 км. Взимаме ли го този курс? 120 км каране. Защо не през Австрия? Ще мина през Австрия, през Тирол, през Бавария, през Саксония, нагоре към Померания и предна Померания. Ще карам, няма да карам по този път. И това между другото е само 9 тона. Чакай, що минам през Унгария? Искай да мина само през Австрия. Това трябва да е шенгенска граница, тук трябва да няма граница. Ей, колко е хубаво Шенген, човек! Колко е хубаво Шенген! Дръж се! Мале, как махленски минах през това жепе, прелес. Качваме се на магистралата. 1180 км. Бая път е. Мале, как го събрах в тази тясна лента. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Е, брат, вие не сте сериозни. Вие не сте сериозни. Мразя тази игра. Мразя начина, по който коли просто влизат в мен. Как да му направя път, като имам... Като имам в лява лента кола. Еми, тия големите тарикати. Аре са, като нямаш тъшаците да минеш, ще чакаш. Аре мини бе! Аре мини бе! Засечи ме да видиш какво ще стане, майка ти дева. Аре засечи ме! Засечи ме бе! А така, скачай на спирачките. Добро куче. Сега дали да не му вляза така елегантно в лентата. А така, ще скочиш на спирачките, хюне. Майка ти дева. Чакай малко, тук нещо става. Долу бе. Ов човек загли... А, ще си зареда сейфа. На, не, аз си зареждам сейфа. Обърках се къде ми е това. Това бутката. Аз продължавам да не мога да разбера откъде трябва да мина за тола. Реалистичен евротрък. Не бе, не бе, виж че... Не знам къде ми свети това. Къде трябва да си платя тола. В смисъл, не е... Мислех, че е там, след това ми се пристори, че от другата страна. Не е верно, къде е бе? Откъде да трябва да мина? Най-дясно ли? Това шо никъде не е индикирано. А, не, нема да ми изпреварва рейса. Майка ти да е. Аре, влез в мене, химне. Сега с легит не знам. Новобранка съм. Да, явно автоматизирано за камионите най-десна лента. Еми вече ще знам. И да изпреварвам. Ама не бе, аз не исках да ги изпреварвам. Аз наистина исках да мина. Обаче не знаех откъде да мина. Първо ми се стори, че е най-вляво, след това видях в картата, че е най-въвдясно. Загледах се в картата и нямах време да спра. И ми свети чек. Случват се инциденти, бе. Важното е товара да е здрав. Нищо му няма на товара, нищо му няма на камиона. Сега ще минем едно ГТП. Като стигнем живот и здраве, 900 км остават. Това ако беше ARL в панделата, батко. Това ако беше ARL в панделата, да. Съгласен съм. То знак май значи, че лява лента е забранена за камион. Ма няма кой да види. Мерцедес се яко движи. Ето сега вече знам. Какво пътно-транспортно происшествие? Дори не съм го докоснал, майко. Ей, побеснявам от тази игра понякога. Те мрака, майка ви да е. Нещо не ми върви на тия толове чат. Айде чат, 800 км. Колко км мина? Минали сме 560 км, остават ни 800 км. А, не, това е граница. Бързият тир на 7-те континента. Този беше в лява лента преди една секунда. Как да се озова в моята лента? О, тя са един път. Айде, 700 км. Жулна Тесла. Давате, тя се жулна сама. Аз съм с български табели, тук не мога да ме намерят. Мак Папазов кара ли в аварийната чат? Еба, майка!
майката, следи го тикай то камион, дева, майка ти дева, паразита ти дева, ба. Да не взима вчера книжка, ба. Мама ти дева и буклук дева, ба. То лут ли е то, ба? Не, но ги кълне, да бе, знам как ги кълне. То неговото направо не е за разправя. Чат, да мина ли през бензиностанцията за прек път? Ой-ой-о. Не ми оставиха шанс да мина през бензиностанцията за прек път, чат. А то мене ми свети чек, аз съм си за аварийната, не знам как да ви го обясня. Ема не ми скачай така на спирачките, бе. Да тебем в цистерната, аре карай, бе. Хе-хе-хе, майка ти, п***та на майка ти, пу! Не, то ще го гона. То ще го гона, чат. Пиян ли е? Какъв е той откачалник? Руб си, майка ти лева! Вземи един скоростен лош да ръчкаш 18 скорост. Абе! Майка му да ева, погледнах за секунда чата. За секунда погледнах чата. Добре, тук паркинга е осветен поне. Шо не говориш? Паркирам? Паркирам? Не виждаш ли, че паркирам по Лура Маркето? Айде, 1285 км, 34 часа и 50 минути, 750 кила нафта. Их, и дигнах много лева ли? 1600 точки опит. Така, цистерни ми се карат. Обичам да карам цистерни. Я да видя сега, какви борчове имам. Чакай, за какво съм взел 400 000 евро кредит? Дай сума за белия! Яба! За какво съм взимал такъв голям кредит? Дева, майка му, дева, трябва да си назнача шофьор, че тежко задлъжнял. Да. Мене ми се прави апгрейд на камиона, ама лихвен процент на година 12. Какъв бърз кредит съм теглил, бе, баткото, бе. Какъв бърз кредит съм теглил, бе, майко. Това е Холандия, Литва, Залцбург, Полша, Финландия. О, Гьотеборг. Гьотеборг можем. 13 еврак. Тук трябва фана... Ей, това е якия... Тук не знам дали мога да се кара. Мисля, че има един ферибот. Лил. Това е нов път. Ма не ми се ходи във Франция. Да, казахме, че ще стигнем до Скандинавите. Така, 665 километра. Имаме 20 км ферибот, 200 ФСЕ, еврака ферибот, 11 часа. Тоест, след около 24 часа ще стигнем. Пътуваме към Гьотеборг от Хамбург. 700 км с фериботче. След това би трябвало да минем по този мега якия полумост, полутонел между Германия и Дания. Пожалиха ме светофарите. Много странно, не го ударих. Изхлопано, не го ударих. Не. Изхлопано, не го ударих. Не се ебавам. Нямаше тука сигнализация, че съм докоснал нещо. Винаги има. Мантинелата не... Не бе! Тя кабината изскочи. Казва ви, не съм го ударил. Ай, то камион на колко километра стана, бе? А, 5100. Тоест 510 км. 45 минути. Саша, подремна малко на тоя ферибот. Отплаване. Ще караш ли, п***о? Аре, карайте ги тия коли, м***и. И по стара наша традиция през кръговото направо. А това ли е моста, който става на тунел? Я чакайте да видим дали това е моста, дето става на тунел. Да, той е между Дания и Швеция, не между Дания и Германия. Или това е само виадукт? Това е само виадукт. А!
Е, човек, тука се засилих по инерция малко нагоре и ме глобиха веднага. Ей, да тебе, омицифая гаден, да ти пикам в устата. Всека стотинка от тия глоби да я дадеш на сина си за хероин да я дадеш. Пу! Как коне, какво няма да кона? Гледо как ме глоби 800 евро. За 9 км отгоре. Ушангила вена, ти бръкна в джоба си, знаеш ли? Той завижда, че аз изкарвам пари, а него само го гърмат. Чай се, а не, направо съм. Сори, приятели. Тука ли съм? О, паланка! Бати 1800 градуса волане. Страшна лудница. Така, ще си паркирам сам ремаркето. Благодаря. Как сега да го заходим това ремарке? Айде, видях го откъде ще го заходим. Това трябва да е лесно. О, паланка. Давай сега насам. Колко е тежък тоя волан, майко, мила майчица. Инсейн. Малко да го избутаме предната част. Айде, ние сме. Айде, ватенце, 9 часа, 13 минути, нон-стоп. Дори тахографа е доволен. Ехе, дигнах и ниво. Топ. Сега, тук излизаме всъщност, без да взимаме работа. Защото верно трябва да оправя тире, да. Къде го ремонтираме сега? А, така. Така. 10 еврака за ремонт, мамо. Мамо, 10 еврака. 420 коня е чат. 200 ньютона на 1100 оборота. Цай си насякъде чат. О, едно хладилниче да сложим, а? Бърз обяд. Не, е много скъпо това хладилниче, заради. Касетка с бутилки. Технически. Имам касетка с бутилки. Точно тук, така че мисля, че е подходящо. Поправихме камиона. А това, което трябва да видя е дали има... Я да видим шофьори. Добре, ще купа воловаци. А, ето няма. 114 еврака, най-базовия тир. Копеле. Най-кошарските камиони ли ще карат моите шофьори, чат? 22 еврака струва да боядисам камиона. Моля, как 22 еврака, бе? Само тоя ли имам, бе, копеле, бе? Майко, мила майчица. 1500 еврака на най-водач комисионна. Леле, идвай да работиш. Идвай да работиш. Мале, как ме оставиха чат? Как ме оставиха? Леле, как ще ги плащам тия кредити? Не знам как ще ги плащам тия кредити. Ще ни се ебе мамата. Нищо, ние караме бахти якия камион. Топките, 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 топките